брат Георги, ето го. Здравейте и днеска ще издигам аз кръв. И нека да започваме. Нека да започваме. Успех, батко. Благодаря. И нека да започваме. И трябва да убием по-кола и да дава и нита. Добре, че имаме нита. О, убихме и блок. Да пускаме голямата мечка. Примо. Бързо. Браво. Останаха Шели и Пени.